Декларация до управляващите ще изпратят главните художествени ръководители на професионалните фолклорни ансамбли в България. Те настояват за отпускане на държавна издръжка на формациите. Направихме една декларация до министъра на културата, министъра на финансовия министър, председателя на Народното събрание, за да може да се промени статута на ансамблите. Сега сме изоставени на грижата на общините, които не е тайна, че са в трудно състояние, и зарадто искаме ансамблите да преминат на регионална статут, регионални, както са музеи, галерии и библиотеки, за да може държавата да се грижи за артистите от ансамблите. Държавата трябва да подкрепи ансамблите, за да могат те да изпълняват основната си роля, да предават и разпространяват фолклорното богатство. Това е мнението и на председателя на Съюза на българските музикални и танцови дейци Станислав Почекански. Това, което предложих на колегите, е всички ръководители на фолклорни ансамбли, на професионалните фолклорни ансамбли, да направим една среща при министъра на културата в втората седмица на, това ще предложим на месец декември тази година, защото въпросите не търпят отлагане в голямата си част, а и защото имаме едно предложение, което години наред вече се обсъжда и е придобило един, така смея да кажа, завършен вид, а именно държавата да участва с финансиране за тези наистина, как да кажа, лица на фолклора в България. Това е нашето лице, това е визитката на България пред света. И именно държавата трябва да има ангажираност, освен общините, към финансирането, към творческото развитие и въобще към цялата дейност на тези ансамбли. Ансамблите да станат регионални културни институции, за това настояват художествените ръководители. И такива, каквито познаваме, например, при библиотеките, при музеите, при художествените галерии. Там държавата е така, финансиращ орган, заедно с общините, и нещата са доста по-добре, отколкото в областта на музиката и танца. Тук, разбира се, влизат не само професионалните фолклорни ансамбли, тук влизат духовите оркестри. Имат един прекрасен симфоничен оркестър, който също е общински в град Пазарджик. Държавата би трябвало и към тях да бъде така, отговорна. Ако исканията им не бъдат чути, ансамблите са готови и на ефективни стачни действия.